Приятели, здравейте! Как може с лесно упражнение да разберете дали сте под емоционална зависимост, под емоционално въздействие и всъщност как може да си помогнем да оправим това нещо? Веднага ще ви дам упражнението. Споменах ви за 5 елемента, които има в нашето тяло. Това е земята, това е водата, това е етера, това е въздуха и огненият елемент. Огненият елемент се асоциира най-често с главата. Тази първата част, първата фаланга е свързана с логиката ни. Втората фаланга е свързана с вярата, с волята по-скоро. И последната, трета фаланга е свързана с емоцията. Днес искам да ви дам упражнение, с което може лесно да разберете дали сте под емоционална